28 милиона лева вече са раздадени на 5 общини, сред които Бургас и Созопол. Очаква се общата стойност на извънредната финансова подкрепа да бъде 39 милиона лева. Общо 17 общини имат блокирани сметки в КТБ за 85 милиона лева, по данни на Националното сдружение на общините. Тези пари са гарантирани с държавни ценни книжа и не се губят. В момента обаче някои общини изпитват недостиг на средства за осъществяване на обичайната си дейност или изпълнение на европроекти. Това е причина държавата да им отпусне безлихвени заеми, които ще бъдат възстановени след като БНБ реши какво ще се прави с Корпоративна търговска банка.